Здравейте! Вие сте с Йога с Таня, аз съм Таня и това е вечерна медитация. Вечерната медитация е малко по-различна от сутрешната. Тя ни дава възможност да рефлектираме върху изминалия ден, какъв е бил той и как сме се почувствали. Настанете се удобно, вземете една възглавница. Аз съм седнала на медитативна възглавница, защото тя е по-твърда от обикновените възглавници. Ако нямате такава, може да ползвате йога блок или просто нагънато одеяло или хавлия. Медитираме вечер, за да спим по-спокойно. Така че ако имате и безспокоен сън, може би това би било вашата практика. Надявам се сте се настанили вече удобно, било то на земята или на стол, ако кръстосаната позиция ви е недостъпна. Затваряме очи. Дланите могат да бъдат на бедрата за повече опора. С глава търсим центъра, така че гръбнакът ни да е изправен, раменете да са отпуснати. Брадичката е леко приведена, не сме изпъчени, но запазваме изправена позиция. Изправена и същевременно релаксирана. Възможно ли е това? Нека потърсим с леки движения, усетим допира на седалището. Извивката на гръбнака нагоре. И седно някой с конец по средата, от седалището нагоре към главата, ни дърпа да се изправим. Гръбнака има своите естествени извивки. Които ни позволяват да се чувстваме в центъра. Заставайки сега напълно неподвижни, сканираме цялото тяло, започвайки от ходилата, усещанията там. Придвижваме се към коленете, бедрата, таза и допира на цялата долна част на тялото с земята, възглавницата, върху която стоим, опората, която имаме под себе си. След това сканираме тялото по-нагоре, нашия таз, коремът и всички органи, които така усърдно работят за нас цял ден и цяла нощ. Гърдите и гръдния кош, които се спускат и вдигат при всяко вдишване и издишване. Раменете. Има ли напрежение там? Отпуснати ли са? Усещането на дланите, на топлината на дланите върху бедрата и връзката на ръцете с останалата част от тялото. Придвижвайки лопатките малко назад и позволява да поемем малко повече въздух, да изправим малко повече горната част на тялото. Опитваме се да дишаме с лекота, търсейки центъра, усещайки тялото. От тук продължаваме нагоре по гърлото, вратът. Сливаме се с главата, кожата по главата, очите, устата, ушите,
И въздуха, който така нежно влиза през ноздрите, като че ли ни напомня всеки път за нежното си присъствие. Продължаваме да дишаме през носа и да усещаме тялото. Тук можем леко да отпуснем устните, да отворим устата съвсем леко, така че да преминава въздух и през устата, и през носа. Без никакъв контрол на дишане. Оставяме да бъдем вдишвани и издишвани от живота, от силата, която е по-голяма от нас. Доверяваме се, че всяко вдишване и издишване ще се случи от само себе си. Пренасяме се към началото на деня, към нашето събуждане, към усещанията на сутринта. Каква беше тя? Какво беше първото нещо, което направих? Задаваме си този въпрос с опит да се сетим. Стъпка по стъпка, действие по действие, усещане по усещане. Хората, които срещнах, работата, която извърших, думите, които казах, как се чувствах през този ден, стъпка по стъпка, действие по действие, дума по дума. Не влизаме в историята, не влизаме в критицизъм, какво съм би могла да направя по-добре или различно, какво другият срещу мен не би могъл да направи различно. А по-скоро наблюдаваме нашите собствени усещания, чувства, какво се е зародило в този ден. И каквото и да е то, просто го приемаме. Защото не можем да го променим. Но можем винаги да се научим как ни е накарал да се почувстваме. Как бихме могли да реагираме следващия път при подобна ситуация. Продължаваме нежно да дишаме през устата и носа едновременно. Като се сещаме за изминалия ден. За случките. Емоциите. И всичко, което той ни е донесъл.
Още няколко вдишвания и издишвания свободно през устата и носа. И се връщаме тук и сега, в сегашния момент. Звуците от тази стая. Звуците извън стаята. Най-далечният звук, който можем да чуем. И след това най-близкият звук, който можем да чуем. Връщайки се отново в стаята, в сегашния момент, в нашето тяло. С благодарност към този ден и уроците, които ни е донесъл. Бавно събираме ръце пред нас, все още с затворени очи. Енергично ги разтъркваме. Полагаме ги върху очите, лицето. Отваряме очите, все още с ръце върху лицето. Светлината нежно се прокрадва. Спускаме пръсти надолу по лицето, тялото. Поглеждаме тялото и му благодарим за всичко, което прави за нас. За всяко кътче на света, където ни носи. За всяка мисъл, за всяко действие. Благодарим ти, тяло. Благодаря. С събрани ръце и наведена глава, нека се преведем пред сърцето и го помолим то да ни води. Намасте! Благодаря, че се присъединихте за тази вечерна медитация. Пожелавам ви една прекрасна вечер. Ако желаете да видите още видеа, абонирайте се за този канал, натиснете камбанката за известия и ще се видим скоро. До следващия път!